Здравейте! Малко сега ще поговорим за фън неща. От а, около месец-месец и нещо, почна да а, се занимавам с едно нещо, което на мен е много интересно, което се казва Live Coding, т.е. в реално време пишеш код, хората те псуват, <laughs> а, разказваш горе какво правиш в момента, какво искаш да правиш, защо го правиш. И проекта, който аз използвам в момента за. Всъщност да има се каза Fun Stuff от JavaScript, и концепцията ми е, нали, последно време, особено мога да се правят много интересни неща с JavaScript, и идеята ми е да ги правя тия неща и да си комуникирам с други хора и да колаборираме и. Абе, да е фън общо взето. Това, което а, в момента е текущия проект, е 99-та година. Uh, има релиз на един редактор за нива Коле, Quake Object Oriented Level Editor. И аз горе от 1999-2003 година съм занимавал с Game Development. И малко ми е лисат този интерфейс. И тази година реших да видя дали мога да ли се на този редактор в, с 3GS в браузъра като допълнително добавя някакъв интересен интерфейс, който може с новите технологии може да направим. и след това почнем да някакви други идеи. И в момента, освен основен интерфейс, примерно, повечето хора използват мишката основно за интеракция с лево редактори. Сега ще махна. Няма да я махна съвсем, но. Ай, я. Почи uh, да Пак се задава въпрос, колко ли ще трудно да мога да редактирам нещата само с клавиатура. Кливам сцената, създавам нов кюб, премествам го, скелвам го, премествам го, клонирам го, всъщност така сменям си workspace за да мога да направя други. Така. Кундирам. Искам да примерно. Тейт. И така, до този момент ъм, имаме начална версия на това нещо и горе всяка седмица а, пишеме нови неща. А, и известно време може да си поговорим за кода. А, в този стрим а, горе долу има и educational value, надявам се, I hope. А, включително, включително, хора са ме питали, а, коя книга да прочета, искам да уча JavaScript, което, нали, аз съм писал, че е intermediate level си иска, но помагал съм, ще uh, да си поговоря малко за структурата на кода. Колко от вас пише JavaScript? Yes. използвам <сълзвам>... кода е базиран, JavaScript е базиран върху 3GS, обектно ориентиране, в смисъл екстерна неща от самия 3GS. Оказва се, че 3GS много кадърно са си написали библиотеката. Uh, допълнително съм добавил uh, някои компоненти, които са uh, класове с малко jQuery helper и, и uh, step by step пише нещо, пише рефакторинг. Концепцията ми е, имам структурата си я е с jade. Хелперите, uh, примерно, те основно хелперите служат за uh, options, Uh, toggles и triggers. Тоест имам три типа компоненти и всяко нещо си опиша в uh, HTML. -а. Нали? Това е option. Този параметр се променя и това е валюто, което се променя. И общо взето тези неща са вързани в самия HTML. Uh, това, което мога да направя, го пиша с SAS. И идеята е с минимално код да имаме плятната.